Така, здравейте. Ще направя този клип. Това е много добър повод да обясня точно какъв съвет съм и това нещо, което ще кажа, го знаят смисъл не само приятелите ми, разбира се. Знам, че и хора в YouTube го гледат, независимо дали не познават или не, то просто се появява в самия профил. Да кажа, това е просто фем и трябва да кажа, така ще прочета въпроса. Разкажи нещо за себе си. Ако може да е клип от YouTube, за да е по-дълго, искам да знам всъщност каква е. Значи, за хора, не само за теб, ами абсолютно за всички искам нали, да го видят пак. Много хора трябва и в Facebook ще публикувам. Искам да разбера просто, че не съм на такава някаква си новина, за каквато ме мислят. Може би заради басейна всички си въобразяват това нещо. И това, той басейн просто не направи нищо по така смисъл предупора. Олимпията е много нормално просто ресторанче басейн, който не се печели с някакви милиони, както всички си представят. Мисля съм някаква си блаташка, за каквото ме мислят всички да блога. Аз всички да разберат, че защо не се надумам с това нещо. Напротив, нормално русетско момиче съм си. Не знам, живея в такава среда, в която не са някакви богати и надути хората. Събирам се в квартала си. Има милиони по-богати хора в мен. Това, че вие не знаете, това, че те нямат някакво такова известно имущество, да го знаят преди цяло Русе или нещо от този род. Това не значи, че съм някаква милионерка, богаташка или нещо от този род. Изобщо се надувам за това нещо. Баща ми не е някакъв президент или нещо от този род, за някакъв мега велики. Даже той, ако е президент, няма да е някакъв велик. Държа се парите с него с хората и искам да бъда харесвана на всички. Не искам да имам повече врагове или нещо от този сорт. Не знам какво друго мога да кажа за мен. Ако трябва да казвам подробни неща, бих казала, че мразя хора, които си разпространяват някакви слухове. И отделно мразя и другите хора, които вярват на такива слухове, преди да ме попитат лично. И те разпространяват и си въобразяват някакви пълни глупости. Фейсбук представя хората по друг начин и хората имат представа за много, много, много друг начин за човек. Не трябва хората да се определят по Фейсбук и нещо този род. Първо ви препоръчвам да се опознаете с тях и тогава да прекарате някакви глупости, които са ви направили споро впечатление. Дори в началото да са ви направили и лошо впечатление, значи, че с това също трябва да си мислите някакви глупости, камо ли пък да ги разпространявате по други хора. Всеки, който иска да ме опознае или нещо така смисъл, да се запознае просто с мен, преди да говори глупости. С удоволствие би се запознавал с всеки, независимо на каква възраст е или нещо от този род, по-малък или по-голям, се ми е тая. Не знам, просто искам повече да чувам такива глупости. За мен ще бъда набита богаташка, кукла, лигла и такива неща, които просто ме побъркат и защо не знам, според мен, аз съм просто едно обикновено момиче, не съм нищо повече от никого. Не се занимавам с някакви момчета, не съм някаква си курва, както повечето, които ги наричате на тази на моя възраст, извинение, и така, не знам просто какво друго искаш да знаеш. Ако искаш нещо повече да разбереш, така и другите, нали, които ще гледат този клип. И пишете налично в Facebook, ако искате да разговаряте с мен, на живо, примерно, ако ме видите, няма да ти кажа абсолютно никого. Не знам, до сега, който ми е писал да се запознае с него или да разговаряме, винаги съм се съгласявала, никога не съм гледала нали, да избегна някой. Разбира се, ако някой човек ми е противен, няма да му пиша, разбира се. И просто не знам, но има доста малко хора, които са ми противни. Напоследък, да я знам. Малко са тия, които баш така да ме дразнят, че да ми пише нещо от този род. Хората, които познавам, са ми в приятели в Facebook. Преди приемах всички, но в момента приемам много малко хора, само които познавам. Имам супер много, те не са много приятелите ми, но в този кръг хора, които познавам, това са много. Около 1000 приятеля са, 900 няколко, приблизително 1000. Не знам, че някакви хора са малко, но аз не съм от тия, които имат 5000 приятеля и чак минават лимита на позволението за приятели във Facebook. Не, аз не съм така. Напоследък приемам, поне последната една година приемам само тия, които познавам и ще продължавам така да приемам само тия, които се запознавала лично или просто знам така, познати са ми.
И така, не знам, въобще за това е за мен. Пак казвам, ако искаш нещо да разбереш, пиши ми налично във Facebook, ако искаш ми напиши като въпрос, аз съм неамнино. И така това е от мен.